Здравейте, днес играем Ghost Recon Phantoms. Да. И ще играя с Assault класа, който се води танкерския клас в играта. И всеки от класовете има по два спешала. Единият спешал в този случай на Assault е Blitz Attack или... да. Blitz TI, ето това тук, което всъщност представлява този щит отзад на гърба ни, който всъщност е... активираме спешала и почваме да търчим като нормални. И който го нокнем, нали, който го ударим, го нокваме, нали, естествено. И мога да довършите или вие, или вашите отборници. Другия спешъл, да, почвам да игра в момента. Другия спешъл, който има асалта, е с дрон. Робот, нали, едно летящо, дето с топлинни сензорчета, като се пусне за някакви секунди мога да използвате и засича топлинен детектор противниците ви и се прицелвате с тях и ги зашеметявате много жестоко, прецаквате им целия живот за някакви секунди и през това време вашите съотборници отново могат да ги убият. Втория спешъл е по-скоро за съпортване, отколкото за ръшване. Другия клас, който е втория, е Recon. Той също, нали, има два спешъла. Единият му спешъл е да е Cloak, става невидим. Втория му спешъл е да сканира за противници. Не мога да се представя името на спешъл. Сканира противниците, ги виждате на мапа, но до определена дистанция. Третия и най-опав нобарски клас, който може да съществува, иначе играта е принципно много балансирана. За шутър гейм игра е доста балансирана. И има си pay to win глупостта, но минимално. И за съпортерския клас. Съпортерския клас, както може да се досетите, съпортва. Единият му спешъл е да прецаква всякакви електрически уреди, приставки и такива неща за някакъв определен период. Втория му спешъл е пуска поле около себе си, което поле го защитава от куршуми и единственият начин да го убиете, естествено, докато полето е активирано, е да влезнете в полето и да го застреляте. Естествено, вие, ако е от вашия отбор и го използва това поле вашия съпорт, вие може да влезете в него и да стреляте с него. Всеки клас има по две оръжия, в този случай Assault двете начални оръжия са помпа и МК. Два типа оръжия са. Два типа, да. Recon има снайпери, кажи го ти, че пак. MP5, 9 мм оръжие. 9 мм цвета. И Recon, съпорта не съм го играл чак толкова, знам, че има картечница. И да, тук бях убит от снайпери. Впрочем, влизат ни отзад, един ще дойде отзад. Да, знаеш. Аз идвам по-отзад от него, тъй. Да. Сега ще ви демонстрирам много нубска игра. Приятно гледане. Да, само да кажа, има и естествено евенти и мисии. Изпълнявате и получавате някакви награди, естествено. Може да си вгребете оръжията, има много видове оръжия, но трябва много да пуснете за тези оръжия. Да, сега ще демонстрирам моят спешъл, защото е близко. И ако оцеля някой, ще е кеф. Аз ще сканирам, но като той прави това. Ето, нокнах двама и не убих нито един, защото им бяха 4 общо, но това е друг въпрос, няма значение. Важното е да се играе. Допълнителният, примерно тук има Field Support, допълнителни приставки, които аз все още не съм си взел, не знам защо, не знам дали ми трябва изобщо. Може да си променяте бронята. Общо играта е изцяло направена така, че да си... изцяло ММО, нали? Така беше ММО, нали? Да. Кажи ММО ли беше, бе? Ферхунде.
Онлайн шутер, по-скоро. Да. И в момента вмятаме димки и не знам какво се случва. Оп. И защо се да толкова отгоре? Да. В момента да, ето това Рамбо стил ми кефи. И бях убит, естествено, защото съм тъп. Той е на 9 кръв, що не. Аз няма да оцелея, но той ще оцелее. На нас няма да даде овъртайм, на тях ще даде. Всеки божи път. Да, Има снайпери, трябва да се погрижи за него. Да, той се погрижи за мене. Много така... Много беше бърз. Както казах преди малко, можете непрекъснато да се апгрейдвате апаратурата, оръжията, може да ги сменяте, може да купувате нови. Естествено, ако ви се дават истински пари, има платена версия на играта, която е почти същото, не знам какво толкова има ново. Не е платена, просто може да си я купите. Да, може да я купите, което няма смисъл, според мен. И има някакви допълнителни глупости, за някакви другетни. Не се да служа парите, да, играта е безплатна, от Steam е, и ако играете, може да вземете същите неща, нали? Мисля, може да вземете същите неща, които взимаш с... Да, но бавно. Да, бавно, но е възможно. И ако съберат повече от 20 гледани, ще направя втори клип. Ето виждате ли, това е асалт, това, което в момента лети около него е дрона и в момента зашеметява, който види. Интересното е, че сме много равностойни противници тази игра. Да, в тази игра още не сме си превзели това. Еднакви бълъци сме. И двете страни. Почти го превзехме вече. Така мисля, че е време да пуснем нашия спешъл, защото трябва. Дай за какво го пуснах, не знам. И тук ще умрях, да. Много приятно. Пропуснах го, върнах се, спреми спешъл и те не го спрели. Пълен буклук. Не моя игра. Впрочем, самите спешали, които са на класовете, трябва да си ги закупите след това, в смисъл почвате без тях и трябва да съберете някакви пари, нали, за да ги купите. Има туториал играта, ако се питате. Има ли туториал? Аз не помня. Има нещо като туториал. Да, в смисъл пуска ви директно в играта и ви казва кое къде е. Тук лазим като първия печага. И ще е време. О, идат. Но цето го превземат те, не? Ще пробвам да им влезе в гърба на тяло. Сега ще го вземам, гледай, същата тактика, пак ни ръчнаха. Уби ги. Взимай, тръгвай да го взимаш. Аз вече го взимам, ще да ви правя. Искам си димка тук. Нека гастите не се пусна там. Отзад, отдясно, върни се, отдясно. Така изглежда рекона в началото. След време мога да, ако играете достатъчно дълго време, имате достатъчно пари.
получавате, може да премените визито, както казахте малко. Не знам да го стане, вече не знам какво да кажа. Може би да. И този наш другар тук прави някакви тактики, кефи мен. В момента тук 102 асалта се биеха с шилдове. Ти видя ли го това? Да. Нашите гранати, не знам какво се случва. И сега е времето да мина от там. Дева. Сканираха ме бокуците! Да, тук да бях детекнат от скенера на Рикона и ме видяха отзад. 19 секунди, дръж се. Държим. Да, превземат фък. Нищо, нямам толкова. Снайпери ще ме уби. Овертайм, стопане! Защото е за техния отбор, ако без значи няма как стане. Аз пускам спешъл още от тука и си търча до майната си. Не ми бегай. И да. И техния, добре, че той търча. Няма значение. Поне свалихме двама. Корсандил тук ли? Корсандил. Тебе. Бате, защо? Както дяволите ще ме... Този техния снайперист човек седи... О, майко. Аз съм по-бърз от него. Човек снимал клип как един снайперист ме... убива вече 10 пъти. Това е небиблейско. Убихме снайпериста. Единия. Три, две, но... Ще завършиме дроу. Всъщност не, бием. Върно. Като цяло това ревю е също толкова умряло. Не, това е по-така, малко по-живо от миналото. Да, правихме няколко ревюта, на хубавите ревюта не ми се чуеше гласа, на тъпото ревю ми се чуеше гласа, но беше много тъпо и това е малко по-добро от тъпото ревю. Допустимо тъпо е. Според мен. То ще стреля ме сканира. Аз смятам да покажа малко снайперистка обич. Аз смятам да им покажа малко блицович. Как ще видиш? Тук са някакъв на разметка. Както виждате, не можете като някакво рамбо да влезете да избиете всички, просто защото всички са тъпи касета и не могат да ги спанете или да ги биете и ги влизат напрекъснато къде си. Тук ще бях детекнат. Взимат го по 2 севели. То снайпери смята ли да разберете се му да гъжа?
Към... нищо чудно това ни влезе в газа обаче. Внимай. Ако искаш с тебе се видим за 2 минути, няма 1 минута и изчакаме да видим. Добре, че тук... Оу, това беше гнусно. Там ли има нещо? Не, просто го убих толкова мазно. Разпускам си да изтръгвам. Значи съм там. Имаш ли видимост в дясната част? Там при колите, при автобус. Придвижват се двама. Към тебе? Да. Ези. Ма само отзад. По кой начин мога и да се погрижа за те? Тук. Няма значение вече. Да, бе. Още един за тебе, за тебе. Хай ми е. Те ме застреляли в момента, в който ми... Отрепали и двамата. И темата. Опа, опа. На прозорчето. Що там е на... Чуле? Виж си го и да. Скокна отвънка. Мисля за 2 ще има. Зад нас е, да. Убили ви? Ами ти как мислиш? Стелтър. Just the right frequency, and it's like you gotta let it go before it gets too late. Yeah, you wouldn't believe what this really means to me. Oh yeah. Now looking back 'cause I'm on my way. Baby, I'm on my way. Now looking back 'cause I'm on my way. Не ми сканирай, можеш да сканираш? Трудно. Да ми кажеш къде. Те се появяват. И без първоцелите се появяват. Да, това идвам преди да ми сканираш, да ми кажеш къде се за единок. Видях и виж къде е. Сканира ли ви фоната? Да. Отида в ног на един и другия ме уби. Да. Ще има много работа по този клип. Да, ще трябва да се сложи музика. Освен, че трябва да се сложи музика, няма да пускам целия кръг, сега ще го намаля поне на 10 минути минимум. Максимум, минимум. Ау? Ще да си кажа. Какво ще правите с подарък? Да.
Да, в колко часа? Добре, защото аз принцип ход ще до мола след това и... За да знам. Добре, колко... 5 лева ли? Добре, добре, аз им 10 лева. Се питам, ако нас ще се видя с тях преди из вас. И питам защо не се свърим. Нашите. На бана. Добре, за да знам аз по време имам, защото... Да, ами аз не, въпросът е, че след едното нещо не ми се говори кое е нещото, трябва да ходим на домова искат да отидем, защото има някакво промоция нещо и да. Добре, защото да знам, ако нямам време, няма в мен, не е толкова зърто. Добре. Овертайм естествено. Айде. Ох, дарчето, ако взето се получи така да. И аз за никъдето го пускам това, аре бе, надъхан. Обиклите. Видя го един. Копа обаче. Това беше най-калповият. О боже мой човек. Седи, то нашия, стреля го, ония леко мърда само, ония нашия не мога оцели в това време го убива, да. Просто защото не мога да се прицели. Да, много приятно. Айде, ръш, хубав ръш. Ръшваме? Ръшваме ги естествено. Ами аз съм отзад. Ръш, двама умрех. Като бях снайпериран. О, да, Recon Qualification. Да. Трябва да си изтегли Photoshop. Какво да добавя някакви ефекти? Айде, без Recon и Armor Boost. Това е. Готови сме, може да си ходиш сега. О, и Most Headshots. Аз направо съм се убил този матч. И са победа. Сега само ще ви денонстрирам оръжията и ще ви остана на мира. Имаш 10 минути, внимавай. Level up, the complete close. Иха, 15 левел. Аз не знам кой да. Daily, win daily, challenge, абе, чакай бе. Аз ще се опарича като луд. Аз съм 30 хиляди. Аз съм 25. Колко такова имаш? Колко Ghost Coins имаш? 100. Аз имах 800 човек заради бетата. Обаче не знам какво направих и си купих някаква глупост с тях и сега съм толкова ядосан. Добре, така. Сега ви демонстрирам, значи, сега. Едното оръжие на Assault е M27GI, второто оръжие е помпа M27GI, това е M500GI, да, пардон. И една от хубавите неща е, че можете да си правите някакви спаринги, предварително. Да, това е бърза помпа с бавно
презареждаме, да. Мисля, че Орез няма второто М, като няма смисъл да ви го показвам, до сега играх с него, да. Рикон. Аз ще покажа началния снайпер, защото съм сега. Да, това е началният снайпер, който не знам защо не можах да се от да набия. Да, не съм добър с снайпер. То също не търси игра, между другото.